Състоянието на автомобилния парк в страната не е много добро. В тази връзка нашата асоциация си партнира и декларира своето съгласие да работи с законодателната и изпълнителната власт във всички насоки. Работиме много силено не само с министерствата, но и с редица неправителствени организации, за да можем да направим една политика за обновяване на парка, за да бъде той по-безопасен и по-екологосъобразен. На първо място това, което е необходимо за всички нас от бранша, както и за вас, журналистите, да имаме една що годе ефективна статистика. Доста дълго време отне на асоциацията да започне нещо да се качва на Министерски съвет на електронната страница. И сега продължаваме нашите действия, тази статистика да бъде подобрена, за да бъде по-ефективна. Имаме вече съгласие в Министерство на транспорта да я разшириме, като за новите автомобили се включат не само марките и категориите, но и моделите. Работим също така да имаме информация за това какво е състоянието на парка относно възрастта по-конкретно и относно екологичните категории, защото в момента се качва само информация за Евро 5 и Евро 6 на страницата на Министерски съвет. За да работим за подобряване на парка и за да можем да изградим една такава стратегия или една такава държавна политика, е необходимо да имаме много добър анализ на това какво е състоянието в парка в България. За съжаление, сега ние можем да говорим само относно това какво е състоянието като възраст, което само по себе си дава някаква представа. Работиме много усилено върху създаването на закон за превозните средства, което смятаме, че ще бъде една крачка напред относно изискванията към превозните средства от самото им създаване, през типовото одобрение до регистрацията, техния живот и излизането им от употреба, като за това настояваме за създаването на автомобилен регистър, за регламентиране на сервизната дейност и, както знаете, вече тези теми са включени в закона. За съжаление не са достатъчно добре развити, но работим в тази насока. Относно сервизната дейност, за да се подобри все пак парка, е нужно да има и ефективни прегледи за техническата изправност. В тази насока също даваме своята техническа експертиза. И другото, което бих искала да кажа, че за нас ще бъде изключително важно да започнем работа по промяна на закона за местните данъци и такси, като една значителна стъпка за подобряване на състоянието на парка. Благодаря ви.